Какво става, хора? Днешното видео ще играем Fall Guys. Предното видео съжалявам, че не се чуваше гласа ми, защото играх с един приятел. Но снимах отново Fall Guys. Но днешното видео ще се чува гласа ми. Ако се обади, ще спра на пауза видеото и ще му кажа, че съм зае, че правя видео. Така, влязохме в Fall Guys. Така, ще играем на Souls. Играем малко, половин час, така да е. И започваме. Така, хора, продължаваме с видеото. 23. Не ми каза, че ще загубя. Не. Не ми казвай, че загубих. Сега баща ми се обади. Баси. Тъпоч. Сега от начало трябва да започнем. Ама ще направим Play Again игра. Офа. Баси. Как загубих първия път? От първия път загубих. Фак. Аре, по-бързо, бе! По-бързо, че се ядосвам! Но се ядосвам, човек. Братче, най-накрая! Един човек остана. Най-накрая. О, това е много лесно, играл съм. Състезание. Добре. Аре, по-бързо, бе. Това е easy. Тъй, това е easy. Това е много лесно. Но още от първи път. What? Как го направя? Fuck up, човек. А сега разбирам какво се прави така. Само един човек ли? 2, 3, 5 се класирах, човек. Хора, аз се класирах 5. Yes. Fuck. Shut up. Fuck up, човек. What the fuck, ти? Май се лазикаш, човек. Това е същия човек. Не, сигурно се шегува с мене. Айде! Така на кофата. Колко гранита, бе! От това нещо? Чай, това е много лесно, човек. Просто ще изчакам малко време и това е.
2. О, фак! Шит, човек! Шит! Не. Айде! Ес бе, мачка. Мачка е, човече. Мачкане. Мачкаме тука. Втори рунд. Трябва да са 4, нали, човек? Човек трябва да са 4, да. О май гот. Аре бе. Избери. И това е. Oh yes, come on baby. Oh yes, come on baby. Yeah. Започваме с голямата работа. Аз като ти впръкна. Вале, що забива така? Брата, що забива? Ари бе! Да, загуя, нали? Мамка му, човек. Слушай.